Намираме поетесата Снежана Иванова на работното й място на крепостта Царевец. В забързания следобед тя приема да говори за книгата си, докато общува и с туристите, дошли да посетят историческия хълм. И първия въпрос сега е: защо книгата носи заглавието „Повесма“? Там много трудно си намери заглавието тази книга, но мисля, че съвсем на място. Първо, защото това е една прекрасна архаична българска дума. И защото така това, което масово се нарича нишките на съдбата или кълбото на съдбата, е едно старобългарско повясмо. А всъщност става дума за многото различни повесма в един човешки живот. Защото масово е прието, че човек има една каделя, едно повясмо живот, но всъщност ние живеем в едно много забързано време и като че ли много-много животи наведнъж ни се случват, така че има много повесма. Освен това, това не са само лични повесма, книгата е така доста народностна и универсална, така че един човек все едно преживява съдбите на народа си, а дори и на всички хора по света. На касата на историческата крепост Царевец Снежа всеки ден общува с стотици българи чужденци. Казва, че не от тук черпи сюжети за книгата си. Но особено място за светоусещане. Всичко това, което всъщност е универсално, което касае всички, не е необходимо да бъде конкретизирано към това сакрално място, а това сакрално място дава усещането за тоталната сакралност. За всичко, което ни заобикаля, просто това свещено място дава усещането за свещеност. Наистина, много силно въздейства, много сакрално място. Изобщо целият ни град е един невероятен град. Аз обичам въздуха на този град. Обичам усмивките на хората, обичам техните сълзи, страховете, милостта. Всичко, което се случва, но има някаква особена вибрация, особено тук, и към Арбанаси, още учителя Дънов е казал как тук се срещат тези енергийни потоци от Хималаите, от великите учители, минават от тук през Рила, отиват към Запада. Всъщност това е едно място, където Изтока и Запада наистина се срещат енергийно, мисловно, духовно, по въздуха и всякак. Поетичната книга съдържа кодове, важни за нас българите. Но има и ключове към тези кодове. Основната цел на Снежана Иванова е да ни накара да съпреживяваме и да провокира всеки читател да открие своя код. Това не е религиозна книга. Тя е и народностна, и лична, казва поетесата. Да, библейските сюжети и архетипи присъстват от самото начало. Народностното много силно, лично. Смесени са лично, народностно и всеобщо, нали, през библейски архетип. Действително. Но книгата не е религиозна в плана, в който много си мислят. Тя е религиозна дотолкова, че латинското понятие за религия, нали, религиере, означава връзка. И аз затова наричам, че казвам, че тази книга всъщност наистина е една връзка, едно легато. Тя съдържа кодове, но и ключовете към тези кодове. И всъщност основната цел на тази книга е да провокира, да пресъпреживява и да провокира всеки да намери кода и ключа към себе си и към света, защото светът е заключен във всеки от нас, а ние всички се оглеждаме в целия свят. Един от съвременните кодове е този на дигиталния свят. Него поетесата оприличава на вдлъбнато огледало. Свързва хората, оглежда вътрешния им свят, но и изкривява твърде често. Замислене като връзка, Снежана я разглежда психологически, а не като реален свят. Страховете и възторзите и екстазите и бунтовете на хората тук се виждат много по-лесно. Но често човешката душа е заключена, дигиталното я затваря, очеропчава я. Фактът, че сме живи, че сме мирни, е нещо, което я кара да се усмихне днес. Често сме немирни или примирени, но не и достатъчно смирени. А смирението е да усетиш чуждия свят като своя, да бъдеш мост към другата душа, заключава Снежана Иванова.